се иска. Добро утро. Добро утро. Температурите на места са отрицателни. По-ниски са тази сутрин в североизточната част от страната. Там има и до минус 4 градуса. В Добрич е минус 4. Но също така и на юг, в югоизточните райони е по-студено. В Ямбол минус 3, Стара Загора минус 2, както и в Елхово и Карнобат. Най-висока е температурата 5 градуса в северо-западната част от страната, Видин, Монтана и Враца, а в столицата е около градус към 6 часа тази сутрин. Така че на места с отрицателни температури започва днешния ден, но пък максималните ще се повишат. Нещо интересно свързано с вятъра, тъй като вчера беше доста ветровито. Сега ще погледнем и какви бяха поревите на вятъра. Дали ще успеем да ги видим през вчерашния ден? Сега ще видим, това са максималните температури. През изминалата нощ най-ветровито остана по Черноморието. Там вятърът беше силен, особено по южното крайбрежие. В района на Ахтопол скоростта на вятъра достигаше 70 км в час. А вчера през деня вятърът в почти цялата страна беше много силен. Пориви до около 90 км в час имаше в Сандански, Сливен, Бургас, както и на нос Емине. Със скорост около 80 км в час беше вятърът във Варна и Пазарджик. Днес през деня вятърът ще бъде умерен от северо-запад. До вечерта ще стихне, така че по-спокойно време ни очаква днес. Облачността ще е променлива, над южните райони по-често значителна. На отделни места, главно в планинските райони, ще прехвърчи сняг. Максималните температури, както казах, ще бъдат малко по-високи, между 7 и 12 градуса. В София днес ще е около 6 градуса.